Движението е качване нагоре. Щом се спреш, ще паднеш. Овсинца ви трябва да има желание, като правите едно упражнение, да вървите прогресивно в неговото изпълнение и сами да сте доволни. Друг закон за движението гласи: доколкото участва съзнанието ви в едно упражнение, дотолкова се ползвате. Инак то е един механически процес. Сила има в движенията, защото чрез тях вие ще дойдете в хармония с всички разумни същества, които се движат. В тази хармония седи силата. Ако не влезете във връзка с тези същества, вие сте неорганизирани и тогава ще живеете в света на стълкновенията. Ако по време на упражненията държите ръцете си отпуснато, тогава няма никакъв контакт с силите на природата. Ръцете трябва да се държат обтегнати. Тогава, чрез упражненията, влизате в досег с силите на природата. Ако гимнастическите упражнения се правят бързо, няма полза. Те трябва да се правят бавно и с участието на ума. Когато правите упражненията, мисълта ви трябва да бъде концентрирана. Съзнанието привлича енергиите. В движенията вие бързате. Може някой път да направите само три, но внимателно. Thank you.
Упражненията се правят съсредоточено. Мисълта следи всяко движение. Съзнанието е будно, концентрирано.
Щом вървиш нагоре, ще знаеш, че пътят ти е определен. Затова не трябва да се спъваш от условията на живота. И всички противоречия, които срещате в живота, трябва да ги минете. Знайте, че те не са спънка в живота ви, но условия за вашето развитие. Движението е живот. Без движение животът не може да се прояви. Движението трябва да бъде разумно. И един сантиметър да се подвижиш, трябва да имаш някаква цел, някакво постижение. Thank you.
Всяка една мисъл си има форма, в която може да се изрази. Ако правите едно упражнение добре, вие ще се ползвате. Разбира се, гимнастическите упражнения не са единствените упражнения, които трябва да правим. След това идва гимнастиката на сърцето, после на ума, после на духа.